Пчелари протестираха през сградата на областната управа в Добрич. Причината е измирането на над 1000 пчелни семейства в област Балчик. Това се случи само за един ден. Според потърпевшите, причината за отравянето на пчелите е пръскането на рапицата. Извън населено място сме. В момента сме там на опрашване на енчериши. Рапиците, които са в околността, са около 3-4 блока. Коя на кого е? Едният казва, че не пръска, третия казва, че е уведомил някой, четвъртия аз не ползвам такива препарати. Оправдание, като всяка една година всичко се повтаря. Пчеларите казват, че никой от земеделците в района не ги е уведомил за пръскането, което е нарушение на закона. А загубите и тази година ще бъдат за тяхна сметка. Цяла зима сме се мъчили да оцелеят, за да може сега да работим и да изкараме евентуално някакви приходи от тях, а ние още преди да сме почнали, приключихме годината. Решението трябва да се обърне внимание на арендаторите, които държат земи, да спрат да пръскат, да натроят. Потърпевшите ще подадат заявление в областната служба по земеделие и комисия ще направи проверка на място. За да се установи обаче причината за масовия мор на пчелите, проби трябва да се изпратят в лаборатория в чужбина, която също се заплаща от пчеларите. За BTV новините от Добрич, Петромира Кирчева.